Здравейте! В това видео ще ви покажа как да си направите перфектна тънка очна линия с помощта на гел очна линия и скосена четка. Започваме от опашката на нашата линия. От края на окото дърпаме права линия в посока към края на нашата вежда. Много е важно да гледаме напред, без да повдигаме вежди или да дърпаме клепача с ръка. Ако правим това, то след като отпуснем отново клепача, линията ни ще променя формата си. След като направим първата линия, която не е нужно да е перфектна, поне за сега, продължаваме като обръщаме четката и връщаме втора линия, като оформяме нещо като триъгълник. Ако формата ни хареса, взимаме още продукт и попълваме дупките. Продължаваме и по линията на миглите, като ги оставяме те да ни водят и да ни помагат, вместо да рисуваме над тях. Винаги работим с малко продукт по четката, така линиите стават по-прави и чисти. Като допълнителна стъпка можем да вземем коректор с малка четка и да изчистим и заострим края на очната линия. Нанасяме го и след това го приливаме надолу. Надявам се да съм помогнала на тези от вас, които са имали проблем с нанасянето на очна линия. Винаги можете да ми пишете, ако имате някакви въпроси. Ще се радвам, ако мога да ви помагам.